един представител на „Продължаваме Промяната“ – „Демократична България“, който напусна групата на БСП и сега е депутат при Вас, каза: „По-скоро ще ми изсъхне ръката, отколкото да гласувам за ГЕРБ.“ Друг представител от тази група на ГЕРБ казва: „По-скоро бих си отрязал ръката, отколкото да подкрепим „Продължаваме Промяната“.“ Аз не знам какво е това състезание да се лишавате от ръце. И сега изведнъж джентълменско споразумение. Какво е това, уважаеми колеги? Коалиция на джентълмени с по една ръка. Не лъжете, не бъдете като Кирил Петков. ГЕРБ плюс промяната равно на подмяна. Честито на Никола Минчев, ще бъде председател през лятната ваканция.